Какво става, хора? Днеска, както виждате, сме седнали тук, ето и баба, която пие 1 грам кафенце, ето и Лело и мама там, които те пият. Лело поне си взе едно адекватно кафенце, някакво там кафе, аз не пия кафе, не знам. И аз взех горещ шоколад, което е едното хубаво нещо на Турция е, че горещи шоколад не е като в България. България е много горчив, направо езикът ти се такова как да го кажа, езикът ти се такова... Не, чакай, ще ви спрям. Езика ми се направо разлага човек в устата, някакво такова. Ама иначе това тук е сладичко. Добро е, да. И го сервират, нали, топло, не горещо като в България, като такова ще езика да ти се изпари, а то направо вече ми стана студено това. И да, това беше от мен и да, това е единственото, което ми